И здравейте хора, вие отново сте с Гого Студио. Днес ходихме до Лидъл, понеже събота и ви обещах за още стикета. Днес ходихме до Лидъл и за момента съм събрал 4 стикета, а в албума са 8. И ако се питате къде са стикетата, аз съм ги прибрал тук. И сега нека да ги разсипем и да ги отворим. Сега съм събрал 4 и ще ги отворя заедно с вас. Сега изсипваме ето така. Както виждате в торбичката вече няма нищо, вече не е пълна. Да ги разпръснем ето така. Кът минус или кът нещо друго, не знам и аз. Добре. За сега съм събрал 4. Ето, 1, 2, 3, 4. И добре, с затворени очи ще си избера едно. Добре, тук пише Лидъл, тук стикета да ви покажа. И сега отваряме. Е, повторка! Падна ми се кашкавал, падна ми се повторка. Тук ще слагам повторките. Ще ги дам на Бобо. Това ще го скъсам, не може. Оставям го тук. Добре, отворихме първото стика. Останаха ми три, ама както и да е. Пак затварям очи. А сега кое? Добре, избрах си това. Ето, пак пише същото. Какво на същото пише? Държи ги близко пръстите, не толкова далеко. Така? Едно до друго, да, и то ще се скъса лесно. Така? Така? Много близко, да. Така? Един до друг, да, и леко става, много леко става. Я го такова. Да. Как стана? Как не можеш? Добре, Диарме, съжаляваме, че... Пак повторка! Ето ти се оплака, че нямаш повторки, сега всичко ще бъде повторки. Да. Как така? Не съм се оплакал. Не съм се оплакал. Добре, останаха ми две, както и да е, сега пак затварям. Добре, избрах си това. Ето пак пише, на всичко пише. Обаче това е по-пекнато, като спукано е. Царевица! Няма царевица! Добре. Сака е. Да, чакай да потър. Чакай ще да потър. А, намерих я. За една секунда я намерих. И пък няма даже секунда. Добре, остана ми едно пакетче, както виждате. И ми както и да отварям. Чакай. И това не. Нямаш? Да. Добре. Това е кремвиш. Чакайте. Еми, чао хора, това беше видеото, радвам се, че бях с вас. Пишете ми долу в коментарите дали някой от вас обича стикетата и чао!